Темата остава същата, само сменяме госта. Той е Григор Димитров, член на надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса. Добро утро! Добро утро! Господин Димитров, чухте преди малко, бяхте в студиото, докато говорихме с госпожа Милка Василева, председател на Асоциацията на специалистите по здравни грижи. Днес специалистите излизат на протест, може би мащабен, ще видим след часове как ще бъде той, но тя заяви нещо много така важно, а именно, че досега управляващите не са поели никакъв ангажимент, свързан с техните искания, както за увеличаване на заплатите, така и за проблемите в колективните трудови договори. Какво ще кажете? Сега аз бих могъл да започна с това, че проблемите с медицинските сестри са изключително тежки и непрекъснато задълбочават. Ще кажа само няколко цифри. Когато бях заместник-министър на здравеопазването в 1994 година, техният брой беше 85 000. Сега не са повече от 26-27 000. Почти тройно са намалели. Тройно са намалели, което означава, че в лечебните заведения не може да се организира нормално лечебния процес, свързан с тяхната дейност. Те не могат да направят график. Това е едното. Второ, голяма част от медицинския стрис заради ниското възнаграждение са принудени да работят в една или повече болници, което пък намалява качеството, от една страна качеството на обслужването, а от друга страна и самия лечебен процес. Ето и вие споменахте термина ниско възнаграждение. Да. Ако говорим направо както стоят нещата, очевидно е, че с централизирано, директно увеличение на заплатите отгоре, с нареждане от някой отгоре да се увеличат всички заплати на медицинските сестри в условията на този финансов модел, който е, това е невъзможно. Защото, в крайна сметка, Националната здравноосигурителна каса заплаща за дейност. Тези пари отиват в съответното лечебно заведение и там менеджерите в лечебните заведения ги разпределят по лекари, сестри, санитари и така нататък. Как е възможно да стане тогава това увеличение? Аз не бих казал увеличение, а бих казал, че ние изцяло трябва да променим модела и начина на управление на здравната система. Не е нормално в България да има 367 болници, които имат сключен договор с здравната каса. В София има 90 болници. По-точно 87 болници в София. Много ли са? Много. За един град като много, като гледаме стандартите в други европейски градове, са много. Какви са стандартите там на човек от на 1000 души? На 1000 души от населението ние превишаваме тези нормативи, като болнични легла и като... Освен това, вземете един Пловдив. В Пловдив има 47 болници. Варна, който е близък до население на Пловдив, има 24 болници. И как може при тази такава голяма и мрежа от лечебни заведения, която напълно субективно, без политика по отношение на правилното разпределение на лечебните заведения, може да осигурим нормални заплати при общо взето при един не толкова голям бюджет за здравната каса. От години се говори, че трябва да се преразгледа броя и разположението на здравните каси. Аз ще ви кажа примерно, че 50 болници в България поемат около 65% от бюджета на цялата здравна каса. Само две болници взимат 8%. Те са най-натоварени. Те са най-натоварени. При тях има голям оборот. Там проблема с заплатите не стои. Там и заплатите и на лекари, и на сестри са прилични. И оттам няма и протести. Но заедно с това имаме една голяма част от лечебни заведения. Те са около 130. Това са така наречените общински болници. Те са в изключително тежко състояние. Там и заплатите и на лекарите не са далече над 700-800 лева, а на сестрите са близо до минималната работна заплата, тъй като тези лечебни заведения няма достатъчен обем работа, но въпреки това те имат много силни социални функции.
Това щях да ви питам. Тези 130 общински болници, ако бъдат затворени или трансформирани, няма ли да доведат до там, че определени градове да останат въобще без здравно заведение? Общо ето около 2 милиона души няма да имат достъп до реално здравеопазване. Това означава, че държавата трябва да има политика по отношение на тези лечебни заведения. Обикновено се говори, ние ще им дадем някакви пари отгоре, ще се даде нещо допълнително и проблема ще се реши. Проблема няма да се реши. Какъв е правилният ход за тези 130 общински болници? Как могат да се трансформират те в някакви успешни центрове? Значи, първо, те могат да се преструктурират. Второ, държавата трябва да има социални буфери, с които там, където не стига финансирането, там, където има нужда от помощ, тя трябва да ги подпомага. Тя не трябва да бяга от помощта, която трябва. Това е нейно конституционно право. Затова именно и голяма част от медицинските сестри, които са от тези болници, общински болници, даже и други болници в малки и средни градове, именно има този проблем. Разбира се, аз съм дълбоко убеден, че ако се направи една трансформация на броя на болниците в България и те бъдат намалени, не казвам драстично, да бъдат намалени съобразно потребностите, тогава проблема е с броя на медицинските сестри, броя с възнаграждението в рамките на този бюджет. Сами разбирате, защото истината е такава. Една болница работи толкова, колкото да може да направи заплатите и да си поеме издръжката. Колкото са повече болниците, толкова по-голям ресурс има. И от тук се появява един голям дефект. Кой е той? Това е увеличава се броя на хоспитализациите, т.е. за броя на преминалите болни, за да може да вземат парите от здравната каса. И ако преди 10 години броя на хоспитализациите е бил около 1 000 000-1 200 000, сега те се минават 2 100 000. Т.е. големия брой болници увеличава броя на преминалите при тях, те получават по-големи от здравната каса и отиваме в един омагьосан кръг, от който няма излизане. Излизането е едно. Преструктуриране на здравната система. Значи, през последните години се прие национална здравна карта. Имаме документ. Много се говори за това, че трябва да се пререгистрират всички лечебни заведения, да видим кои отговарят на изискванията, кои не отговарят на изискванията. Аз не казвам, че трябва да има механично закриване на болници. Аз казвам, че трябва да има болници толкова, колкото са необходими. Има ли такива, които не отговарят на изискванията? Според вас ще отпаднат при една пререгистрация? Сигурно ще има. Най-малко, ако се вземат потребности по националната здравна карта, която е направена, и това е документа, който отразява потребности и брой на лекари, медицински сестри и така нататък, и реалното население. Защото в крайна сметка, аз ви казах няколко цифри. Преди 10 години населението е било с около 700-800 хиляди повече. Получава се един парадок. Броя на населението намалява, броя на болниците намалява. И забележете, не изобщо, а броя на болници се увеличава в големите градове. Да ви попитам и вас за казуса с тези 50 милиона. Преди малко чухте госпожа Милка Василева да казва, че тези пари така или иначе не са достигнали до медицинските сестри, така че за тях този спор откъде минават, за къде са предназначени и така нататък, не съществува. Предвид така, общо ето, сериозната потребност от увеличение на работните заплати на голяма част от персонала, аз говоря и за лекари, и за медицински сестри, преди 2 месеца Надзорният съвет на Здравната каса взема решение да отблокира 50 милиона от резерва си, с който се увеличиха цените на повече от 140 клинични пътеки. Това е голям брой клинични пътеки, в които цените се увеличиха в диапазона 10, 20, някои пътеки и 30%. С това се даде възможност за, разбирате, че не рязко, но се даде възможност за увеличение на работните заплати, тъй като за единица работа цената на клиничната пътека е увеличена и има възможност за по-голямо стимулиране. Даде се възможност, казвате, но дали се е случило така? Имате ли анализи? Значи, ние очакваме до края до 15-то число да излезе отчета за първите 9 месеца. И тогава ще видим за тези 3 месеца какво се е направило, какви са реалните промени. Но искам да кажа, че Надзорният съвет се отнася с разбиране
към тези проблеми, но всичко е в рамки на бюджета, който е утвърден от правителство, от парламента. Така че ние не можем да направим нещо повече от това. Господин Димитров, неотдавна беше предложен нов здравноосигурителен модел. То обаче среща много критики от различни съсловни организации, от обществото. Как си обяснявате това? Това, че застрахователите ще влезат в здравноосигурителната система ли е проблем? Или? Вижте, проблема е, че при недостатъчен ресурс, който е сега, ние искаме да направим няколко икономически субекта, които също имат своя издръжка, и тази издръжка ще бъде за сметка на общия ресурс, който имаме. Разбира се, аз съм дълбоко убеден, че ако ние приемем един модел, в който има надграждаща система, т.е. имаме една стабилна, добре регулирана национална здравноосигурителна каса при този ресурс, който имаме, и се създаде множество от добре функциониращи, надграждащи допълнителни фондове. Дали това могат да бъдат и застрахователни дружества, могат да бъдат и осигурителни фондове, които да гарантират, че няма да има плащане под масата, както е сега. Той е всеки, който иска допълнителни услуги, които не са предвидени в основния пакет, той ще бъде осигурен или застрахован в тези организации и те ще се грижат за неговия допълнителен интерес. Тоест, ако приемем такъв модел в бъдещето и го развиваме, тогава може да стигне до тези модели, които имаме в развитите европейски страни. Множество фондове, казахте, да има допълнителни, да, освен Националната здравноосигурителна каса. Няма ли обаче допускането на множество фондове това да означава по-ниски критерии, по-занижени въобще за влизане в този модел и оттам качеството да падне? Вижте, за да съществува една така организация, аз съм бил изпълнителен директор на здравноосигурителна компания. За да съществува така организация, ние трябва да гарантираме добро обслужване на нашите хората, които са си дали парите при нас. Ако ние го обслужваме добре, те ще ме напуснат. Тоест, тези организации ще бъдат заинтересовани. Аз не казвам, че ще бъдат много. Те могат да 3-4, колкото икономически издържат. Разбира се, тук е много важно е да има много здрава и много ясна регулативна система от страна на държавата, която да защитава интереса на хората, които се влагат парите там, за да не бъдат излъгани. Оптимист ли сте, че предложения здравноосигурителен модел би могъл с трансформация да се превърне в работещ такъв? Аз бих казал така. Или трябва изцяло нов да се предложи? Аз бих казал така. Ние трябва да реформираме цялата система на здравоопазването. Тъй като въвеждането само на икономически стимули, поставяне на първо место, колко пари ще дадем и какво ще стане, очевидно с наливането на много пари, само на много пари, без да се измени структурата на самата здравна система. Ето ви каза колко болници имаме. Без да се измени, да се дадат регулативни механизми за управлението на този публичен ресурс, който ние от здравната каса се дава. Тъй като това е публичен ресурс, той трябва да бъде прозрачен. Трябва да има ясни правила за управление на този публичен ресурс. Независимо от това, каква болницата е. Държавна, частна, щом като работи с публичен ресурс, трябва да има голяма прозрачност и голяма ясност.